Здравейте хора, ето правя клип да видите дали не се изкарват пари от Тему. Ето ги парите от Тему, дето съм получил. Ако искате и вие също да изкарвате пари от реклама на самия сайт, влизате през профила ми във Facebook, Вилиян Тодоров, регистрирате се, оторизирате се там, където имате най-много последователи, трябва да имате над 1000 последователя. Той ви пита, нали, в YouTube, Instagram и TikTok. Оторизирате се там, където имате най-много последователи и започвате да споделяте вашия линк, вашия код и да правите и вие също пари. Ако нещо не ви е ясно, може да ми пишете, като влезете в Facebook профила ми, сега ще ви покажа как е. Ето това е Facebook профила ми. Тук долу е линка, цъкате през този линк и евентуално, ако нещо изпитате затруднение, ще ми пишете. Това е.